неочакван край. Проектът е осъществен с подкрепата на Национален фонд „Култура“. Дишай, не дишай. Разказ от Емил Йотовски. Чете Георги Георгиев Гого. Дишай, дишай, повтаряше си Ян. Само крачка. И всичко свършва. Пое въздух и протегна крак. Най-трудното в това да скочиш от 16-тия етаж се крие накрая. Не в срещата с земята, а в последната крачка. Решението за тази крачка е твое. Тя е по желание. Зависи изцяло от теб. Всичко останало – не. След като направиш последната крачка, връщане назад няма. Нямаш право на втори избор. Има само резултат. Следват няколко безкрайни секунди падане, в които да съжаляваш или да се радваш. Прави каквото искаш, само помни, че връщане назад няма. Затова се наслаждавай на падането. Дори можеш да го наричаш волен полет. Все едно. Най-накрая ще срещнеш тротуара и ще придобиеш смачкан и отблъскващ вид. Кракът му не срещна съпротива. Колената му рефлекторно се огънаха, за да доближат стъпалото му до някаква твърда повърхност, но такава нямаше. Последната крачка беше направена. Светът се завъртя. Вятърът засвири в ушите му. Най-трудното пътуване в живота му започна. Никакви картини не минаваха в очите му като на лента. Само размазани петна. Свистенето на въздуха в ушите му и страх. Ръцете му рефлекторно ловяха въздуха, а краката му бяха решили, като за последно да се научат да направят шпагат. Нещо изпука. Не беше от него, защото паважът още беше далеч. Времето сякаш забави хода си. В една и съща секунда Ян виждаше небето, земята, ръцете си и стената до него. Някак успяваше да види всичко. Пукането премина в свистене, усили се и рязко спря. Времето също. Всичко замръзна. Нищо около него не се движеше. Той висеше във въздуха смешно разкрачен, с глава надолу. На 20 метра от него имаше гълъб, който се беше вкаменил във въздуха с разперени крила. «Хайде!» подкани го приятелски глас. Ян се опита да извърне глава по посока на гласа, но не успя. Беше като парализиран. Не можеше да помръдне нито с ръце, нито с крака. Хайде де! Отново го подкани гласът. Какво хайде? Подразни се Ян. Хайде де! Дишай! Вече си почервенял? Подкани го гласът. Можеш да дишаш. Ян пак опита да се обърне, но не можа. Пое въздух. Странно, че мускулите на лицето и устата му се подчиняваха. Гръдните мускули също. Все пак с тях дишаше, но всякаква друга двигателна дейност все едно беше изключена. Не мога да се движа. Да. Извинявай. Това е страничен ефект при спирането на времето. Движението моментално се скапва. Ограничение на материята. Все пак мога да освободя от това ограничение някои зони, колкото да можем да поговорим. Пред очите на Ян се материализира красив млад мъж в широки бели дрехи и бутафорни бели криле. Седна удобно в нищото и се усмихна. Кой си ти? Ангел? Ангел? Учуди се Ян. Да, ангел. Да не мислиш, че съм данъчен инспектор? Иронично попита ангелът. Ти летиш към паважа, аз спирам времето, за да поговорим, и ти в такъв момент се съмняваш в моето съществуване. Обидно е. Не се съмнявам. Никога досега не ми се е случвало
Да виждам ангел. А досега случвало ли ти се да умираш? Дяволито, попита ангелът. Ян се замисли за срещите му със смъртта. Ангелът прочете мислите му и го прекъсна. Не, онова стоковия удар преди 11 години не беше нищо сериозно. Токът беше слаб. Дори не знам защо му отдаваш такова значение. Но, виж, сега смъртта ти е неизбежна. Това е и причината за нашата среща. Винаги ли се появяваш, когато някой умира? Не, само когато не ми е ясно защо някой умира преждевременно и то по собствено желание, както е в твоя случай. Ангелът млъкна и все едно чакаше да го заговорят. Това не стана и той продължи. Нали знаеш, че самоубийството е грях? Грях ли е? Грях е спрямо католическата църква. Ортодоксалната църква няма единно и конкретно мнение по въпроса. За някои течения в мюсюлманството е без последствия. Дори се насърчава, ако е за някаква религиозна кауза. А за някои шинтоисти дори е въпрос на чест. Ти ми кажи сега, грях ли е? Объркан съм, призна си Ян. И аз, приятелски кимна ангелът. Затова не ни интересуват църковните интерпретации, а да се придържаме към наша трактовка. Използваме собствена класификация, така да се каже. И тя е проста. Ако едно самоубийство има смисъл, не се преследва като грях. Ако няма смисъл, е грях, с всички проистичащи от това последствия. Пред Ян стоеше ангел, който искаше ясна обосновка за самоубийството му, а той нямаше такава. Какви са последствията? Притеснено попита Ян. Вечен ад, простичко отговори ангелът. Огън, сяра, катран. Въобще ме ако питаш, кич, но да знаеш, че все пак е гадничко. Но сега да се върнем на темата. Има ли смисъл твоето самоубийство? Ян се помъчи да намери смисъл в самоубийството си, но се затрудняваше. В твоя случай самоубийството няма никаква смислена причина. Помогна му ангелът. Следователно е грях. Исках да не се измъчвам. Измъчвам, повтори ангелът. Какво знаеш ти за измъчването? Нищо, призна Ян. Но защо мислиш, че самоубийството ми е лишено от смисъл? Аз не го мисля, аз го знам, повиши тон ангелът. Виждам живота ти ясно, както назад, така и напред. Напред? Как така напред? Нали животът ми ще свърши след една секунда? Ангелът се усмихна и се настани по-удобно в нищото. В конкретния случай си прав, но ако не се беше хвърлил от покрива на блока, те чакаха дълги и щастливи години. Щеше да се ожениш за Мария и да имате деца. После и внуци. Ех, въздъхна ангелът. Само като гледам колко щастие пропиля, ми идва тутък си да те захвърля в ада. И какво? Аз ще се оженя за Мария? Попита глухо Ян. Но тя прие да се ожени за... Млъкни! Прекъсна го ангелът. Да, Мария, тя те обича. Този, с когото вчера излезе на вечеря, е братовчети. Показа и пръстена, който е купил за бъдещата си жена. Да, Мария го премери, но коя жена не се радва на красив пръстен с диамант? И да, после го целуна. Защо да не целунеш братовчет си, който е решил да се ожени и те кани да му бъдеш шаферка? Но аз мислех, че тя... Това е някакъв... Първо, не е редно да следиш хората. И второ, преди да се самоубиваш, проучи добре ситуацията. Понякога нещата не са такива, каквито изглеждат. Значи имам шанс с Мария? Не, защото реално вече си умрял. Почти умрял, но иначе да. Ако не беше се правил на гълъб, нещата щяха да са коренно различни. Тя те обича.
още не те обича, а само те харесва, но нямаш и представа колко бързо ще се влюби в теб до уши. Аз съм кретен. Да, съгласи се ангелът. Пълен кретен, който се самоубива без никакъв смисъл, което, нека те подсетя, си е 100% грях и аз нищо не мога да направя по този въпрос. Аз не знаех, ако можеше времето да се върне назад. Не може, прекъсна го ангелът. Да се спира може, но назад не. Има и изключения, но ти не влизаш в тях. Моля те, върни времето. Ядоса се ангелът. Това не става с молби, а с необходимите правомощия. Аз нямам такива правомощия, така че спести молбите си. Към кого да се обърна? Замоли се Ян. Не прекалявай. Това, че времето за теб е спряло, го намирам за напълно достатъчно. Сега поне знаеш, че смъртта ти е напълно ненужна, глупава и прибързана. Знаеш, че отиваш директно в ада. Знаеш, че Мария щеше да бъде твоя в този пропилян живот. Това малко ли ти е? Ян заплака. Моля ви, господин ангел, какво мога да направя, за да оживея? Ангелът направи крива физиономия и театрално се извърна. Сбърчи нос и все едно започна да говори на някой друг. Да видим, ти си приблизително на 5-тия етаж и скоростта ти е като на добре изпечена тухла. Според теб какво ще стане след малко? Предполагам, че ще умра. Точно така. Но може и да не умреш. Има около 10% вероятност да си строшиш гръбнака и да станеш инвалид за цял живот. Какво мислиш, това добро решение ли е? Не. Значи след малко умираш. И аз го намирам за по-правилно. Моля те, отчаяно се помоли Ян. Ти си ангел, спаси ме. Не ми е в природата. Как? Ангелите не трябва ли да помагат? Безрезервно помагат само ангелите-хранители. Съжалявам, но аз не съм такъв. Аз съм ангел-координатор. Координатор? Изфъфли Ян. Да, ние, ангелите-координатори, координираме живота. Как да ти го обясня? По-скоро насочваме събитията по един или друг начин. Значи, можеш да насочиш събитията по такъв начин, че да не умра? Хвана се за думите му самоубиецът. Мога, съгласи се ангелът. 10% шанс за инвалидност, 3% шанс за будна кома и 87% шанс за моментална смърт. Избирай. Не мога да избера. Почти изкрещя. Как да избирам между смърт, кома и жив труп? Тогава ще следваме сценария с най-висок процент. Тоест, умираш. Ян трескаво се замисли. Нещо в целият разговор му убягваше. И като че ли го измисли. Ангеле, тогава защо спря времето? За да поговорим. С престорена досада отговори ангелът. Лъжеш. Защо ти е да говориш с мъртвец? Ако трябваше непременно да умра, досега да съм умрял, за какво са всички тези приказки? Ангелът се усмихна лукаво. Да, прав си. Всъщност мога да направя нещо за теб. Мога да те спася. Искаш ли ми душата? С готовност попита самоубиецът. Не, тя и без това ще дойде при нас и е въпрос на разпределение в последствие къде ще отиде. Друго имам предвид. Мога да поема удара в земята вместо теб. Така ти ще оживееш. Ангелът си изкашля и доближи глава до ухото на Ян. Животът, или по-скоро съществуването на ангел-разпределител е доста скучно. Проценти, изчисления, цифри. След няколко хиляди години идва досадата, а след още няколко хиляди години и умората. Искам малко да си почина, да си взема отпуск. Ти си ангел. Не можеш ли да правиш каквото си поискаш? Не мога.
Не е толкова просто, но има вратичка в системата, която ми позволява да направя така, че да изживея живота на някой човек. Тоест, ако ти разрешиш, мога да вляза в теб. Как така в мен? Дълго е за обяснение, но това е начинът. Само ако вляза в теб, ще мога да поема удара вместо теб. Ти, разбира се, също ще поемеш част от удара, но няма да умреш. Най-много няколко счупени ребра, крак, ръка, загуба на съзнание. Ей, такива неща. Ян мълчеше. Опитваше се да мисли, но не му се получаваше. Виж, и двамата ще имаме полза от тази симбиоза. За мен ще е едно мимолетно, приятно преживяване, а за теб ще е чудодейно спасение и шанс да продължиш живота си. Направи го, глухо каза Ян. Не искам да умра. Добре, но трябва да те предупредя за един детайл. Вляза ли веднъж в теб, оставам там до истинската ти физическа смърт. Това не те ли притеснява? Не знам, има ли защо да ме притеснява. По принцип хората ги притесняват такива неща. Не ме притеснява. Влизай. Това исках да чуя. Ще боли ли? Никак. Всъщност има доста ангели, които живеят във вас хората. Къде от любопитство, къде от необходимост. Не съм забелязал такива хора. О, не, забелязвал си. Вие ги наричате луди. Влизам, а ти не дишай, че пускам времето.